Здрасти, Райчо. Здравей, Влади! Миналия път стигнахме до някъде с въпросите. Сега да довършим още малко. Имаме въпроси за изясняването, каква е идеята на училището, как работят нещата. И това, което е много интересно на повечето хора, е някакси по-практична картина на това как се случват нещата реално. Защото хубави са всичките неща, всички тия принципи, всичките цели идеи. Но как изглежда на практика? Можеш ли да разкажеш малко повече или да нарисуваш един учебен ден, един примерен учебен ден или реален да го разкажеш как се случват всичките тия неща в училището? Да, учебните дни не си приличат един с друг, но все пак има някаква насока или шаблон. Някаква структура, по която се случват нещата. Основното е, че има, бих казал, 3 основни етапа в самия ден. Те са започва деня с физически упражнения, може би между около 30 и 40 минути физически упражнения, бягане и определен тип физически упражнения, които след това, след малка почивка, започва етапа на дълбока работа. Така съм го кръстил, дълбока работа. Дълбока работа е времето за усилено интелектуално занимание или усилен интелектуален труд. Времето, в което взимаме учебния материал и се опитваме първо да научим нещо ново, второ да го разберем и трето да видим как това се прилага на практика. Учебен материал имаш предвид академичните предмети, като математика, да, включва български. Включва академичните предмети като математика, български, може да има науки. Да. За момента имаме математика и български, на това сме се фокусирали. С времето ще добавяме и други неща, ще променяме програмата, но като цяло има тия 3 елемента. Физически упражнения, дълбока работа и правене на проекти. Това е един ден, това е структурата на един ден. Като в физическото упражнение имаме бягане, доскоро имахме само бягане, сега въведохме и малко физически упражнения, защото бягането не е достатъчно реално. Mm-hmm. В времето за дълбока работа имаме основно математика и писане. С времето вече ще видим, може да добавим история, може да добавим науки. Тази академичната част различава ли се по нещо от така като методика, като подход от стандартната академична част в училището? То реално в стандартното училище си е цялата работа май си е само академична. Да, там насоката е такава. От 7 години учителстване виждам, че има плюсове на този вид работа. Има деца, които имат нужда точно да се научат да се задълбочават, да учат интелектуално някакви неща, да вникват и да разбират. Но виждам как това има някакви ограничения и за мен това, което е проблем в училището, че това нещо взема цялото пространство в училището, докато при нас академичната част още от началото, като създаваме училището, сме си казали, че не искаме то да завземе цялото училище. То си има своят плюс, има своето предимство, човек да вниква в тези неща. Той има своето място. Да, но има много други неща, които трябва също да се учат и ако всичко ни е академично, няма да имаме примерно проекти, няма да имаме излети. Те са във втората част на деня, да. Но в академичната част самите тези предмети академични по същия ли начин ще се случват? Общоизвестния и познат на всички начин академичен. Може би ще има някаква прилика, защото колкото и да се опитваме да направим нещо иновативно, те нещата си имат определен начин, по който си работят. Mm-hmm. Но също така смятам, че ще има и разлика, защото някакси в училището се оказва, че този вид предмети те си се учат заради самите себе си. Все едно учене заради самото учене се получава, докато при нас това, което искаме да направим е тези предмети да ги накараме да работят
за това ученика да придобива определени способности, които да може да ги прилага и вече в проектната част, нещата, които в тази част, която е академичната, се учат, да се прилагат в проектната част и да се вижда някакъв резултат в реалността от това, което учи ученика, а да не е просто някаква оценка, която ще получи, която не винаги означава... Много често не са обективни оценките и много често хората не си правят реален анализ какво значи дадена оценка, която е написана. Така че желанието ни е да академичната част да е изпълнена с неща, които наистина инструменти, да дадат интелектуалните инструменти на ученика, да извършва действия, да придобива умения, които да са реално приложими в живота, а не да остане само на някакъв вид абстрактно теоретично ниво. В този смисъл смятам, че това е разликата, стремежа ни да вкараме академичното в реалността. А как ще се измерва прогреса? Стандартното е с оценки, но това ли е идеята или по друг начин? Прогреса по предметите или въобще по целите по развитието на напредъка на учениците? Аз не изключвам възможността да имаме оценки за дадени неща, защото понякога наистина човек има нужда да спре, да види докъде, какви са уменията, колко разбира даден предмет. Не изключваш оценките? Не изключвам оценките, просто, както казахме за самото академично образование, и оценките си имат своето място. Оценките в момента, както в училище се третират, според мен е по много неправилен начин. Един от които е, че много голям фокус има върху тях, до степен, до която се стига, че учениците искат да изкарат оценки без да са научили наистина нещо. На всички е ясно, че цялостно в системата на образованието те не са обективни тези оценки и хем нямат стойност, хем хората се стремят към тях. И аз не веднъж съм имал разговори с родители, които казват така: ние не сме бележкари, но... когато, примерно, съм написал някаква ниска оценка на тяхното дете, те ми обясняват как не са бележкари, но почват да ходатайстват за детето си нещо да стане, за да му пише по-добрата оценка, където вече се измества идеята от това от знанието към оценката на знанието. Как ще се преодолее? Как да се преодолее това изкривяване? За мен едното нещо, с което ще се преодолее, е да има... Трябва да има, с проектната част, да има тези неща, които се учат, да се прилагат в реалността. Тогава децата ще видят, че те не го учат за да изкарат някаква оценка, че то му трябва, това е инструмент, който му трябва, за да свърши някаква работа. И децата, аз съм ги видял в проектната част, намират много смисъл, разбират идеята на проектите, че трябва нещо да се направи, че трябва нещо да се осъществи накрая и това им запалва интереса, дори проекта да не е толкова, не е забавен непременно, но те виждат смисъла на това, че ще се произведе нещо, което ще работи накрая и това е много така вдъхновяващо. И то е буквално всеки ден, нали? Всеки ден буквално се работи по проекти. Всеки ден, да. Всеки ден, като идеята ни сега искаме да разработиме малко по-добре проектите. Може да има дългосрочни проекти, които да се разработват примерно в рамките на 2 седмици, на 1 месец, които да научат децата и на малко по-дългосрочен начин на мислене, но стремежа ни е всеки ден да има практически някаква дейност, която да е полезна, децата да свършват някаква работа, която да е полезна и чрез проектите се опитваме да ги научим на труд, което е, може би, една от трудните части и нещо, което до някъде нашата образователна система не учи децата. Не ги учи на труд, а ги учи... Учи ги на интелектуален труд, но да кажем, че ги учи как да заобикалят системата и как да минават между капките, а не на истински труд, който да свършат работа, която да е полезна за някой. Реално един проект е мултидисциплинарен. Учи освен на труд, приложение на най-различни знания,
На управление. Най-различни умения, да, управление на сътрудничество, работничество с хора, решаване на конфликти, много неща. Да, и това са неща, които чистото академично учене не може да ти ги даде като... Тоест, има някакъв начин, нали, ако се организират на едно заедно да направят реферат или нещо такова, но е по-ограничено от гледна точка на това какво може да се... разнообразието на това, което може да се случи по времето на проект. Много непланирани неща има в един проект, които не винаги може да се планират. Да се учим как да реагираме на дадени ситуации, които може да се случат в осъществяването на един проект, които в по-така стерилизираната обстановка на академичното учене да не могат да се случат. И доколкото разбрах от тебе по-рано, идеята е тия проекти в времето, като напредват децата, да почват някои от тях да се превръщат в реални бизнеси. Да. Така ли е? Целта на цялото нещо, нали, на образованието, което правиме, е накрая децата да придобиват реални умения за работа в реалния свят и да могат да се учат на това как се прави бизнес. Все пак училището е по предприемачество. Да се учат как се прави бизнес и да научават за различните аспекти на един бизнес. Но и също да се учат на тази част на това как да са полезни с труда си, все едно да виждат наистина, да могат да усетят как това, което правят, доколко наистина е полезно за хората около тях и да имат самочувствието в времето, че могат наистина да са полезни и примерно завършват нашето училище, стават на 18-20 години пълнолетни и могат да имат самочувствието, че могат да свършат работа и да отидат или да си намерят работа, или да си основат бизнес, който да е полезен за хората. И да постигат целите си, да си поставят цели и да ги постигат, да знаят как се прави това нещо. Да. И тази част. И всичко това е има специален смисъл за тях в рамките на един библейски мироглед за света, за живота изобщо. Да, нашето училище е училище по предприемачество, основано върху библейския мироглед или върху основните учения на Библията и християнството. Така че ние преплитаме няколко неща в нашето училище. Едното е предприемачеството, второто е духовността, вярата в Бога и как да извлечеме тези практични аспекти от тая вяра, която да ни позволи не само вярата ни да е абстрактна, а и наистина да я въплатим в реалния свят, чрез работа, труд и да произведеме нещо, което да остане за поколенията наред, след нас и тази чисто интелектуална работа, която пък да ни позволи не просто сме едни бачкатори, които правят неща без да мислят, а да можем да анализираме ситуацията и да можем да погледнем ситуацията отвъд чистата работа, която трябва да се свърши и да можем да си направим равносметка какво да подобрим, какво не е наред, кое е добре и трябва да го затвърдим, как да направим така, че да намерим необходимите ресурси, които ни трябват, за да свършим дадена работа. И като цяло, нали, преплитаме тези, то може би го казваме 3 елемента, но той има и още няколко, като елемента за изграждане и оформяне на характера и личността на децата, което така е нещо, което виждам, че много липсва в съвременната образователна система. Целенасочен подход за това да се работи за изграждането на тези деца като личности, а не просто да имат едни знания, които то знанието без силата на характера вътре или силата на личността, това знание може да е много разрушително. И от тази гледна точка ние не произвеждаме просто някакви хора, които знаят много и не ние стремежа, затова е по такъв начин конструирано училището, че да има различни аспекти т.е. ето, примерно, съчетаваме практическото с интелектуалното и духовното, за да може наистина да израснат като цялостни личности децата, които ще минат през нас. Да, и някакви примери за проекти, които сте правили и какво са научили от тия проекти? Ами вчера,
Проектът беше да сглобиме нашия батут на двора, който това е голям батут и си има има едни много специфични неща, които са трудни и даже бих казал, че заедно с учениците успяхме да го направим за около час и 10-15 минути, докато сам го сглабим за 2 дена такъв батут. Те даже вложиха иновация в начина, по който го правиме, така че направиха една екипна работа, която се оказа, че върши добра работа. Там, като се правят пружините на батута, човек трябва да дърпа пружината, обаче то не е достатъчно, защото като я дръпне, някакси куката не влиза в жлебчето. И тя трябва да бъде огъната по определен начин пружината, за да може куката да влезе в жлебчето. И те си бяха направили екип, двамата ни ученици в момента, които са единия дърпа пружината, другия натиска. И по този начин то става много по-бързо, работата спори и наистина за много време успяхме да го сглобим батута, което се радвам. Тоест те успяха, все едно имаха такава възможност да направят иновация в нещо, което все едно наглед скучна работа, но те вкараха иновация, която и аз ги видях в лицата им после какво задоволство имат от това, че са успяли да намерят някакъв такъв начин. Това е един проект, който направихме. Друг проект, който направихме, беше да снимаме филм. Снимахме филм, който децата измислиха идеята за филма, измислиха кой какъв герой ще бъде, писаха сценарии и всъщност той се движеше по сценарий. Беше такъв по-организиран филм, който беше по сценарий. Снимахме и още 2 филма, но другите 2 ги снимахме по-импулсивно, просто за да видим разликата между двете неща. И този със сценария е завършен, този по-импулсивния филм не го завършихме. Това включва и снимане, видеообработка. Да. Просто да се види, че понякога се избягва идеята, примерно като се прави филм, някои хора тази част със сценария им изглежда скучна или такава тягостна, искат да го избягат и да отидат точно на самото снимане и се оказва, че става много по-трудно снимането, когато го правиш без сценарий. Но това го направихме в практиката, за да се усети. Аз исках да усетиме цялостния процес, а не просто да им кажа, ами то е така по-лесно, защото това виждам, че в училище някакси не се насърчава децата да пробват с риск да сбъркат и когато сбъркат, то е нещо, което се наказва по някакъв начин, докато истинското предприемачество трябва да предизвиква децата да предприемат някакви действия и да опитват и да не ги е страх да сбъркат. И ето в случая ние предприехме някакви неща, накрая видяхме какъв е резултата. Друг проект, който правихме, направихме го на теоретична такава обстановка, още предстои да бъде практически изработен, е да направим крепост, която да бъде като малко като тия на разни детски площадки има различни като парзалки, като катерушки, които са във формата на някаква крепост, която да могат децата да играят, като да се събират с други деца и да си правят някакви видове тяхни игри. А това предстои да бъде създадено. И сега останалите вече събираме идеи за какви проекти може да се правят. Това се оказа, че не е най-лесно нещо. Той има една приказка българска, много интересна, която е за едни родители, които искат да накарат тяхното дете да се научи на труд, обаче се оказва, че това е най-трудната част, да можеш да фанеш някаква идея и ти да я раздробиш на малки парчета, така че да могат тези деца да свършат тая работа, да не е някакво, все едно да ги затрупам с нещо, което те не могат да направят, или да не е нещо, което пък да е твърде елементарно и съвсем да ги откаже, т.е. да ги откаже, защото не е интересно. Така че това е нещо, в което сега влагаме усилия да измисляме такива проекти, които да могат децата да вършат. Една от идеите е да се учат на земеделие, да ходиме на места, където има хора, които развиват земеделие и те да се учат на
етапите на работата, която се работи, т.е. какво конкретно трябва да се прави, да се научат и на теоретичните неща, които има доста които се изисква да знаеш за тия неща и дори да си имат някакви определени лихички, които да си се грижат за тях и да си знаят това си е моята. И това да предизвика такава желанието за грижа, нали, желанието за собственост на даден човек, да му предизвика отговорността, което според мен много липсва и в града специално много липсва такъв вид дейност за нашите деца. Тоест, идеи има много за проекти. Да. И наистина те са странно развиващи в реалността. Последен въпрос искам ти задам за днес. Как заинтересованите могат да се запишат в това училище? Има ли някаква процедура? Каква е тя? Първото е да се свържем по някакъв начин с тях, чрез нашия сайт начинателите.com. Отиват на секцията контакти. Там могат да намерят мой телефон, на който да се обадят и вече да поговориме. Като основната част сега, понеже нашето училище има някаква специфика и ние не приемаме тук така всеки, ние искаме хората, които дойдат при нас, да възприемат и така да се отъждествят с ценностите и с мисията на нашето училище. Така че едната част на приемането е да обсъдиме мисията и ценностите и да видим дали хората са окей с тези неща. Ние сме християнско училище, ние учим предприемачество и това са основните насоки, в които другите неща някакси влизат в тази рамка. Второто нещо е, че при влизане в нашето училище ние правиме анализ на текущата ситуация на даденото семейство и конкретно на дадения ученик. Един ученик има определени добри неща, които има като качества и като развитие, също така има и негативни неща, които има като качество и развитие. Тези неща се прави анализ на ситуацията, в която родителите споделят с какви трудности се сблъскват, кои неща така по-лесно им се случват с техните деца, за да можем все пак да имаме някаква отправна точка какво искаме да се случи с това дете. Защото всеки, който идва при нас, той идва с някаква идея за развитие и ние трябва да се съобразиме първо дали можем да му дадем това развитие, което той иска, но второ ние трябва да сме наясно с текущата ситуация. Така че правиме нещо като анализ, заедно с родителите, за текущата ситуация, за добрите неща, за това, което детето има добри като качества, като добри черти на характера, но също така и нещата, които искаме да оформиме по някакъв начин. Като цели. Един вид интервю, на което се поставят индивидуалните цели за конкретното дете. Да. И тук е място да кажа, че това е момента, в който родителите написват своето видение за тяхното дете. Какво си представят, какво искат, това, което е тяхната мечта, нали, за това как да се развие тяхното дете, което то е малко субективно и понякога може и да е по-абстрактно, но това е основата, върху която ние после ще поработиме за да поставим конкретни цели, които да се постигат. Защото нали, без видение не можем да имаме посока и наистина да видим какво може да направим за това дете. И тук идва момента да се върнем на един въпрос по-рано, как оценяваме напредък. И тук точно ние оценяваме напредъка спрямо от целите, които сме поставили за това дете. Заедно, в началото на годината, поставяме конкретни цели. После, на всеки цикъл на работа, който може да е 4-седмичен или 6-месечен цикъл на работа, се поставят вече по-индивидуално, по-конкретни цели и се следи как
се развива детето спрямо тези цели. Дали това, което правиме ние в училището му помага или не му помага. И съответно може да правим някакви промени или да помислиме за начини, по които да помогнем на дадено дете, примерно да се справи с гнева си. Или на дадено дете как да засилиме, може то да има някакви наченки на комуникативни умения, но как да ги засилиме и да ги засилиме и да направим, да ги утвърдиме и да му помогнем то да развие този свой талант. Така че в два аспекта. Как негативните черти малко да избледнеят, а пък позитивните черти да се затвърдат и да останат в характера на детето. Тоест родителя се очаква да е въвлечен, информиран и да има пряко участие в целият този процес. Да. Не вярвам, че можем да заместим изцяло родителите в учебния процес и образователния процес. Образованието и възпитанието върват ръка за ръка и очакваме от родителите, които децата им ще дойдат при нас, да бъдат въвлечени в този процес. Очакваме родителите също те да ни дават обратна връзка как детето се държи извън училището, ние да им даваме обратна връзка как детето се държи вътре в училището, защото понякога тези неща са различни. И смятам, че аз му казвам на това нещо оформяне на личността и характера на децата и младежите. Характера на децата и младежите има нужда да бъде оформен от техните родители, от учители. Като казвам оформен, не казвам все едно ние съвсем да инсталираме нещо ново. Ние оформяме това, което вече е там, го оформяме все едно наблягаме над положителните неща, а отрицателните гледаме да ги излекуваме. Благодаря ти, Райчо. Станаха ясни доста неща. Пожелавам ти успех и на това прекрасно начинание. Вярвам, че има добро бъдеще. Да, и аз се надявам. Вярвам, че има много добро бъдеще. Вярвам, че в момента изобретяваме Мерцедеса на образованието. Още сме в началото, имаме много неща, които трябва първа да ги изглаждаме, но точно заради това, че сме застанали върху добрата основа, мисля, че ще има успех.